Здравейте! Коледа наближава и в търсене на екзотични и по-интересни рецепти решихме да приготвим телешка опашка. Ще използваме стара испанска рецепта, която е от района на Кордоба и се надяваме да се получи страхотно. Ние сме Безруко и започваме. Ще нарежем в един голям морков на пръчици. Тъй като ястието ще се готви дълго време, аз няма да сотирам предварително зеленчуците, защото те съвсем ще се изгубят и няма да остане нищо от тях. Ще сложим пащърнак, който също ще направя на малки пръчици. Така и ще ни бъде по-красиво сервирането, защото ако ги наситним или ги нарежем на твърде малки парчета, просто всичко ще изчезне и няма да може да се оформят красиви порции. Вземам една чугуна на тенджера и изсипвам зеленчуците на дъното й. Предварително съм нарязала 2 глави лук, една бял лук, максимално на едро, една червен лук и 7 скилитки чесън. Всичко това отива в тенджерата и моята тайна съставка е пушена сланина, в която има и малко месо. Тя е с така много приятен вкус, с чесън и също малко пушено месо. Това ще допринесе, за да може нашата телешка опашка да стане да има по-пушен вкус. Следващата подправка, която слагам, е целина. Най-добре да използвате глава целина, но ако нямате, както аз нямам в случая глава целина, ще използвам стеблата и листата на целината. Следващата стъпка е да запържим опашката. Като всяко друго телешко месо и това предварително опашката, парченцата опашка, предварително съм изкиснала за 2 часа в студена вода. И след това ги посуших и сега ще ги сложа да се запържат, да се запечатат. Когато се запържи от всички страни, добавете една пълна чайна чаша вино. Това са може би 250-260 мл червено вино. И оставете да поври с виното около 4-5 минути, колкото да може да изври алкохола, след което се връщаме на нашият специален съдочугун. Ще сложим 7-8 домата от един буркан, който е с белени домати. Дори може би ще трябва да сложим целият буркан, така както гледам. Ще сложим доматите без течността. И накрая добавяме месото, като първо ще излея соса, който се е получил. И след това отгоре слагаме месото. Ще долея още вода, за да покрия зеленчуците. Сега трябва да сложим подправки. Първо слагам чайна лъжица и половина сол, една чайна лъжица лют червен пипер, една пълна чайна лъжица черен пипер. Слагаме дафинов лист. Едно листо е достатъчно. Също така ще сложим 4-5 зърна бахар и съвсем малко розмарин. Просто на върха. Една чайна лъжица мащърка. Една чайна лъжица риган. И една чайна лъжица пушен пипер. Моят е лют, затова ще добавя по-малко. Но пушеният пипер е важна съставка от това ястие. Сега сме загрели фурната на 220 градуса. Ще сложим нашата тенджера, тъй като тя е чугунена, задържа много температура, след което ще намалим на 160 градуса и ще печем, варим или там каквото се получава задушаваме в продължение на около 3 часа. Днес приготвихме едно наистина празнично ястие. Телешката опашка с този сос е просто невероятна. Месото се топи в устата. Сосът е изключително плътен и много ароматен. За гарнитура аз добавих обикновен бял рис, просто сварен, и малко задушени аспержи, просто така за разкош. Надяваме се това видео да ви е харесало. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал. Ние сме Безруко, благодарим ви, че бяхте с нас.